Намерихме го, бе. Снимаш ли? Снимам. Клип? Клипчета. Ето я Колкина. Успех при откопаването. 21 януари. Дали се вижда? Колко? 3 метра? 4? Не виждам, ще направя снимка. Чакай да снимаме клипче. Дали ще се види преспата добре колко е голяма. Снега тук директно може да те вкара дупка в отвеса. Те от това слънце нищо не виждам. Да, бе.